Така. Сега ще направим опит да го отведем на по-далечно разстояние. Трудност ще тръгва, Еденка. Трудност ще срещнем, може би, тъй като вятъра духа противно на посоката, която сме приели за отвеждане. Вари спело. И. Върви. Много трудно се ориентирам с камерата. Цялата градина е осеяна с пчели. Спри! Изчакай така. Изчакай да дойдат към теб. Така тръгни. Отива ви към изхода на градината. Аз го усещам по бранчерите. Така, изчакай там да дойдат тия последните пчели. Ето вижда се струята, която идва от дълбочина към съндъчето. Тръгни. Към ябълката, но мини към бая Илия. Спри там. Пръсни леко. Аз пръсна. Сега затруднение може би ще имаме, тъй като улицата е осеяна от всякъде с дървета и не е изключено да се захване някъде. Но смятам, че ще успеем. Тръгвай, така. Вари надолу, чак към директ. На 15-20 метра. Спри, много отиди. Ненка, ела насам. Ела насам, защото ще го изтървем. Пръсни или пръсни там. Я стой там и пръсни. Стига. Идва. Нека да се събера, защото те са разпиля. Така, спри, нека да дойде, че той е чак при мен. Изчакай така. Изчакай да се съберат. Тръгни. На открито и спри. Така, изчакай сега. Тръгвай още 3-4 метра. Вари смело. Вари смело и се спри да те настигнат. Те те дират.
Ти си сладък. Ориентирай се, че не мога да се ориентирам по камерата. Спри! Спри там. Тръгни, събраха се. На центъра там на площадчето и спираш. До там ще ги караме. Това има 200 метра, повече не е необходимо, вижда се. Спри! Така, тръгни и на 2 метра към площадчето, да не пречим на движението. Върви. По-към средата на улицата, да не е край дървета, да такова. Мини на изток. На изток мини и застани на средата там. Ненка! Мини. Така, застани да го уловим и прекратяваме. Сега ще чакаме влиза всички пчели и аз ще отида за пушалката. Бате и велика и. Не е готово. Мисля, че има влизнали и вътре. Доста. При нещо така да има, като ожилване нещо. Няма. Така. Еми това е. Сега ще го свалим.